Здравейте на всички, това е следващият ми клип на мини-игри. 5. И тогава съм и с Ники, и с новият ми гост Берти, който играе на Майнкрафт. Заедно с Ники. Ние сега почваме да играем някаква мини-игричка. Не знам на какво. На компютър пак. Ние всеки път си играем на компютъра. Защото няма какво друго. Да. Пано Skywars. Пак какво друго? Пана нещо. Аре пак на тя си. Това беше много тъпо. Задай ти е тъпо, защото гледаш. Ние с Берто, не знаеш какво правим. Как ти направим уникални. Диаманта на касказе. Да. Аз супер рендър пела. Трябва панталонки, бе. Пак си без панталони. Пак нема гащеризон. Та няма гащи. Кой ще прави? Нали? Сега ще направиш от диамант. Нещо. Тук има някакво друго. Сега, ако някой те стреля, май. Вие си цикайте там, не гледайте какво правя. Добре, бе. Аз ще цикам и ще справя един вулкан. Ме накараха Берто. Го накараха в библиотека да направим. Пак. И ти си играл на библиотека. О, да. И май много добре ще се справя, защото като го виждам, да ви кажа, много готово. Игра. На тази игра. Не свири. Айде, направи си диамантен меч. Аз точно това мислих. Какво да го да направим? Айде сега да ходим му средата. Има някой там. Има бе, брате. Тук убих на един удар. Няма много живота. Абе, взимай му нещата, Взех му ги. Дали от чест се взема нещо готино? О, аз не си вземал тия неща. Панталони. Супер панталонки. Служи ли си ги? Да. Че да се бронира. Аз да изям златната ябълка да я уда. И ти дава плюс 2 живота. Изяш си другата. О, ендър перли. Ой! Нямай се. Не, телепортирай се. Бързо телепортирай се на друг остров. Що не ги чува, бе? Той се телепортира някой. Телепортирай се с ендър перли. Не тук. Ти умряха. Обави неща ти дадоха. Обави неща. Да? Макса ти звъни. Макс. Ало? Какво? Макс, баба. Я баба. Кери се на това Чакай малко. Пантера. Шингирингиранги. Пантера. Причери. Шкеркетекара. Спри. Пантера. Няма да спреш. Шкеркетека пантера. Ще те отраскам чери, ако не спреш. Хапаве. Ти да я хапаваш. Виж, ти па се шегуваш. Са клипаш ви.
Тук нещо, тортичка. Стойте! Ало! Добре, чао. Тези звуци, които чувате, са от телефона ми, се ми звънят. Защото съм газеница. Ники отиде някъде. Дойде. Ето, идвам. Провали си играта. Пак Някой ме опи даже. Гадно. Не знам, айде, почнах пак. Да ми спадне нещо хубаво. Нали пак? Не, да му някакво. И аз печелих! Това е! Аз печелих! Има фървер. Аз спечелих! Аз спечелих! Ти спечели. Сега ли ги бега? Тихо е! Какво да е? Чай, че ще я искат да повръщат. Давай! Давай! Тогава не повръщайте. Няма да бъдем. Стига, не сме попредали. Тогава ще издавате такива звуци. Знам. Ами аз Няма да ги издават. Добре, Няма да ги издавате. добре, шефе, добре, шефе. Каквото си пожелаеш. Я зад мен. Зад него преди така говориш, Ники. Да, вярно, ти не си на една половинка. Да. Трябва ти само бутушки. Няма. Може да се направи, изкупей малко айрон или нещо. Нещо. Ще направиш. Не. Айрон няма. Не, Да видим. Може от диаманти. Ето един диамант. Ето втори. Ето трети. Бездна. Имам два диаманта. Трябва да ми 4. Ето 3. Трябва още един. Там горе бъде. Тук има злато. Да. Имаше 4 диаманти, но ги изгубих. Я ще пазя. Може злато да се направи. Па бездната пак. Не, ми край. Взех си 3 диамантчета, не знам за кой да ги използвам. Може да ги използваш за не знам за какво. За пак диамантен меч, защото има Аз имам диамантен меч пред това енчант. Не виждаш ли? Има и енчант на длъг. Стрели един стак. За да ви. Добре, шефе. Шефа пак. Този път си шефа. Имаш ли ендърперли? Не. Имаш кабел. Кабу. Моля да Сега ще си пак да спечеля. О, да. Ще има само форвер. 4 човека останахме. Само 4. Да. Колко са по-малко, толкова по-убаво. Само една част от бронята му трябва, нали бе? Голема работа. Аз първо да се легава. Имам малко черна киричка. Не, я го остави. На кой гад? Остави я. Нали бе? Ще трябваше път за това. Тренер Зонко. Тихо. Не, неща. О, не! Кой те бие, бе? Не! Ти разбираш ли да знаете? Вие нищо не знаете. Аз къде знам, че трябва да... Бре, кой може да ме бутне? Вие нищо не знаете. Може да ти дават смеч. Вие нищо не знаете. Да, бе, до мене друг път. Вие нищо не знаете за Майнкрафт. Аз знаеш, тата ми изпие без спейс и ми стигли мене.